Чакам една тема, която споменахме и по-рано в предаването. Продължава издирването на 25-годишния младеж, който е в неизвестност от събота сутрин. Каква е последната информация около издирването? Ще разберем от Николета Хаджийска сега. Добро утро! Добро утро, колеги! Емил Боев на 25-та години е забелязан последно в 3 часа сутринта на 28 януари в Перник. От тогава близки, доброволци и полиция обединяват усилия, за да го търсят. При мен е брат му Мартин Боев. Здравейте, благодаря ви, че ни приехте в дома си в този труден момент за вас. Кажете ни, каква е последната информация, с която разполагате? Ами, последната информация, с която разполагаме, е всъщност, за съжаление, първоначалната информация, която имаме още от момента, в който разбрахме за случката. Емил е видян за последно петък срещу събота през нощта в 3 сутринта да тръгва на някъде от колата си. Да? Нека уточним. Той е бил на фестивала Сурва с свои приятели. Точно така. В град Перник на фестивала Сурва с негови приятели. Останали с двама с още един негов приятел. И той казва, че Мил е тръгнал на някъде. Просто не сме сигурни дори на къде. И на другата сутрин чакал го е да се върне. Няколко часа сутринта до обяд и в един момент се осъзнава, че брат ми няма да се върне и тогава всъщност се свързва с нашето семейство и започва това цялото. Нека кажем сега, брат ви, телефона е останал в колата, нали така? Телефона му е останал в колата, документите къде? Да, документите, има документи, има пари в него, доколкото аз знам. Ключа за колата си му е там, колата я остави отключена, надяхме се да се върне до нея, защото нали, би си казал, че я остава отключена, че не знае какво се случва. Мислех си, че може да не знае къде е колата, но тогава пак би свързал с нас чрез познати хора на улицата, нали, както се вика, по някакъв начин, но вече трети ден или трети ден трябва да е, че малко ми се размиват вече, но трети ден няма никакъв контакт с него. Никой не го е виждал, никой не го е чувал със сигурност. Нямаме информация къде. Има ли спречкване между приятелите? Ами, аз поне, колкото знам, не е имал спречкване. Те са играли си, загрубяли се играта между тях двамата, но те са приятели от много дълги години. Но Емил е бил разстроен. Просто нещо го е разстроило по много голям начин. Не е бил на себе си, доколкото аз разбрах. Доста говорих с всички хора, които са били с него в последната вечер. Просто това не е било... Това е било някаква много мрачна негова версия и нямам обяснение за неговото поведение. Защото това е брат, най-близкият ви човек. Да, каква хипотеза вие смятате, че е възможно? Аз имам чувството, че се е разстроил нещо го е разстроило много. Имаше някои неволи с приятелки и нещо просто последните месеци не беше нещо доволен. Ние седнахме си, говорихме с него цяло нощ, си говорихме още на Коледа и просто видя ми се, че нещо го тормози, но тогава не пожела да говори с мене толкова надълбоко на тези теми, но имам чувството, че просто нещо му е писнало и е тръгнало някъде да си прочисти главата. Нека кажем, че последния път, когато той се чува с семейството ви, е петък след обед с вашата майка. Какво си казват тогава? Всъщност тогава усеща, че няма да вземе телефона с себе си по някаква причина отвъд моето знание и казва, че да не се безпокои, ще извънне на другия ден и че я обича. Майка ми е просто... Да. И за да помогне всеки с каквото може, кажете ни какво е облечен, как можем да го разпознаем? Да, облечен е с тъмно-зелено камуфлажно яке. Има доста интересна характеристика, че е с по-дълга коса. Аз ще покажа и снимки. По-дълга коса е, има малко по-дълга брада, нали, доста характерен. И обикаляте в целия Перник. Да, обикаляме целия Перник. Доброволци и полиция. Да, постери разлистваме. Аз лично бях в планината. Обикаляхме вчера с дронове. Момчета се включиха. Благодаря ви. Пожелавам успех.
Всеки, който има някаква информация за момчето, може да подаде тази информация в най-близкото районно управление или да се свърже с семейството. Издирването продължава. Благодарим ти, Николета. Ще следим, разбира се, тази тема и през целия ден в новините.